Към края на Междусъюзническата война Яне Сандански бил физически и емоционално изтощен. Като бурите, които изтриват и рушат пиренския гранит, годините на непрестанно напрежение и борба били оставили своя белег върху него и той отдавна чувствал нужда от пълна почивка. Целият свят бил рухнал около него. Мечтата, която лелеял, се била превърнала в подигравка, в ужасен кошмар, от който не можел да се събуди, не можел да избяга. Нито веднъж от дните на първото си разочарование от върховистите, нито веднъж, откакто Гоце му бил отворил очите за истината, той не се бил чувствал така убит и объркан. В този сив, мрачен период от неговия живот, мястото, което той си избрал за да живее, бил Роженският манастир, на слънчевите височини над Мелник, обкръжен от златен лабиринт, от каньони, от ерозиран пясъчник. Не са известни причините за неговия избор. Може би е смятал, че сега, когато царството му било под официална българска власт, а той все още бил извън закона, било неразумно да отседне в самия Мелник. Може би е търсил пълното спокойствие и независимост, съчетани с скромни удобства, каквито можел да му предложи само манастирът. Каквито и да са били причините, именно тук дошъл той със сестра си, след като в края на юли 1913 година разпуснал четата си. Родом съм от село Влахи, Кресничко. Баща ми и майка ми са от същото село. Роден съм на 18 май 1872 година. По време на руско-турската война живеехме в Джумая, а сетне в Дупница. Тук свърших основно училище, а от класното училище втори клас. Вземаха ме войник на 1892 година. Преди това се учих на занаят обущарство 2,5 години. Баща ми беше земледелец. Служих 13-ти полк в Кюстендил до 1894 година. След това останах Дупница при вуйка си, Спас Харизанов, адвокат. Като помощник, прошенописец, 2,5 години. Още от малък, когато се биехме махарите с камъни, се взимах ролята на комита. След като свърших училището, заех се с четене на революционни книги. Биографията на Левски ми направи най-силно впечатление. Така започва своите спомени Яне Сандански. Манастирът бил празен, напуснат от гръцките калугери, които така много били тормозили селяните от околните села, а още не били дошли български монаси да заемат мястото им. Манастирът е неправилна шестоъгълна сграда с масивни каменни стени, които обграждат един двор, в който има ниска черква, невидима отвън. Малка, изящна бяла кула се издига над покрития с розови керамиди покрив и представлява наблюдателен пост, видимостта от който може да се сравнява само с гледката от Орлов поглед. Единственият вход на манастира е преграден с тежки железни порти, обковани с пирони и с стари следи от куршуми. Вътре царят спокойствие и красота. След смъртта на Гоце Делчев и Даме Груев, в ВМРО настъпва разкол и започват междуособни борби, в които Сандански взема дейно участие. Именно той заповядва екзекуцията на Борис Сарафов и Иван Гарванов. За залавянето му жив или мъртъв в България е обявена награда. Привърженици на убитите организират няколко заговора за ликвидирането на Яне. На 24 септември 1908 година в едно солунско кафене Тане Николов вади пистолет и прострелва в гръб Сандански и двамата му спътници Мицо Врански и Танчо Атанасов. Те падат мъртви, но войводата, макар и ранен, оцелява. Минава близо година. На
14 август 1909 година, вечерта Сандански се прибира в солунския хотел Коломбо с един приятел. Близо до Отоманската банка върху тях открива огън. Един куршум улучва Яне близо до сърцето, но не го ранява тежко. Той успява да види двама от нападателите. Турската полиция ги арестува и ги осъжда на доживотен затвор. Английската историчка Мерсия Макдермот смята, че цар Фердинанд е стоял в дъното на тези заговори. Явно е, че съветниците на царя са искали той да вярва, че Яне е решен да го убие и са експлоатирали страха на Фердинанд от убийство. Сандански наистина предлага на два пъти да отвлекат българския цар, но решава да го убие едва през 1914 година. Поради липса на политическа подкрепа, Яне се отказва от своя план, разочарован от младотурците, помага на българските войски през Балканските войни и се установява в родния си Пирински край. Когато Яне се върнал в Роженския манастир, получил две телеграми. Едната от Петрич, а другата от Неврокоп. И във всяко от тях го молили да отиде във връзка с някакъв въпрос. Той решил да отиде в Неврокоп. Всъщност, и двете телеграми били изпратени от враговете му и изборът му нямал никакво значение. И в двете посоки го чакала смъртта. Когато обаче дошло време Яне да се сбогува и да тръгне на път, Мица започнала да цвили. Тя зад нишком се върнала през портите в манастира и отказала да се помръдне. Това необичайно поведение от страна на едно животно, което било така послушно и така предано на Яне, обезпокоило всички присъстващи. Яне, който сам вярвал в предзнаменование, но не им обръщал внимание, казал: «Ке стане нещо!» Другарите му предложили да го придружат, но Яне отказал. Един път разплаках две майки, става дума за майките на убитите в Солун, Мицо, Врански и Танчо. Втори път не искам да разплаквам други майки. Да става каквото става. Той погарил кобилата по гривата и потеглил сам за село Пирин, където пристигнал рано след обед. Там той отседнал при апостол Поп Станов, секретар и бирник на селото. Вечерта минала доста приятно, сред смях и разговори. Един от гостите запитал Яне защо не се ожени. Яне не обичал да му задават този въпрос. Той не бил забравил Елена, която тъгувала за него, а след това се омъжила за брата на Тончо войвода. Много жени са ми предлагали женитба. И сега една американска милионерка ми предлага. Тя сигурно е слушала за мене като войвода. И за кеф ми предлага женитба. Без запознанство, без любов. Но аз съм решил, че няма да се женя, докато не видим Македония, на какъв реч ще отиде. След това гостите му се скарали, че пътува сам. Не знаеш ли, казали му те, че имаш врагове и ще те дебнат да те убият? Яне дръпнал с ръка брадата си и плюл на страна. И отговорил: «Зная, че от своя смърт няма да умра. Убивал съм, ще му убият. Но сега не вярвам да се намери българин да посегне на мене, докато Македония е разпокъсана». На следващата сутрин, 10 април 1915 година, когато си тръгвал от село Пирин, почти цялото население излязло да го изпрати. Мица отново отказвала да тръгне и се дърпала от пътеката. Това станало три пъти и едва когато някой я хванал за юздата и я повел, тя се съгласила да тръгне. Тогава някой от селените го помолил да отложи пътуването си, но той не се съгласил. Приятелите му от предишната вечер го били убедили да разреши на един човек на име Мичо Стоев да го придруши до Неврокоп. И двамата тръгнали заедно.
Когато обаче след едночасова езда не се случило нищо и стигнали до местността Валуга, Яне казал на Милчо: не си губи времето и трябва да се връщаш. Яне продължил пътя си сам през гори и ливади, плувнали в ярките багри на пролетта. Над него снегът още блестял на слънчевата светлина по височините на Пирин. Но в долините куковицата известявала приближаването на лятото. Докато яздал в априлската сутрин, той настигнал кираджи с вино, които пътували от Мелник за Неврокоп. Но той пришпорил Мица, задминал ги и продължил. Най-сетне стигнал до местността в Пирин, наречена Блатата. Той минал долното блато и яздейки над една тясна долина, обрасла с букове, стигнал до горното блато. Тук пътеката завива рязко вляво и заобикаля блатото като подкова. А височината на завоя пречи на приближаващия пътник да види какво се крие зад нея. Именно тук бил даден първият изстрел. Яне веднага слязал, а може би и паднал от кобилата. И при слизането или падането си изчупил крака. Сега бил в ужасно неудобно положение. Той се довлякал до една голяма бука над пътя и започнал да стреля с револвера си срещу нападателите. По-късно наоколо били намерени около 30 гилзи от патрони. Убийците обаче били много наброй, въоръжени с пушки Манлихер. И един от тях заел позиция, от която успял да даде фаталния изстрел. Тялото се търкулнало малко надолу по стръмнината на долината и легнало по гръб с очи вперени в слънчевото небе. Тогава един от наемните убийци смело се приближил и изстрелял няколко куршума в коремната област на труба. Когато кираджиите на вино стигнали в Неврокоп, те съобщили, че в Пирин бил убит някакъв човек. Веднага, щом узнали, че убитият е Яне Сандански, хората тръгнали от всякъде за фаталното място. Само от Мелник повече от 100 души отишли на сцената на престъплението с властите, които разследвали убийството. В живота и в смъртта Яне бил едно цяло с планината. Аутопсията била извършена там, в Боровата гора, върху две груби дъски, сложени върху миналогодишните листа. Някакво цвете успяло някак си да попадне върху дъската до бялото, голо тяло, така жестоко обезобразено от пресните тъмни рани. Хората, които обичали Яне, го отнесли у дома, в Рожинския манастир, на гърба на едно муле, и го погребали на едно красиво и съвсем подходящо място. Планинската поляна на изток от малката черква, където Пирин гледа надолу към окъпания в слънце юг. На този ден, 14 април 1915 година, 3000 души от Мелник, Горна Джумя, Петрич, Неврокоп и околните села се събрали на ливадата, за да чуят погребалната служба на струмишкия митрополит Герасим и да се сбогуват с любимия си старик. На деветия ден след смъртта му, един свещеник и две жени от село Рожен изпълнили традиционните ритуали на гроба му, а на 17 май водачът на демократите Андрей Ляпчев говорил пред множеството, което се било събрало там за обичайната панихида по случай 40-я ден от смъртта му. И някаква чета от 7 безумци реши, че може да се убиват мисли. И те убиха Сандански. Само Бог и Пирин планина знаят кои са тези седмина. Но които и да са, те бяха зложелатели и врагове на България. Защото посегнаха
на горчивите им мисли за нейното минало и бъдеще. Но кои са били те, тези врагове на България? Приятелите и привържениците на Яне побързали да хвърлят моралната отговорност върху Фердинанд, върху Тодор Александров, върху Григор Николов и върху десницата на организацията. Накратко, върху всички, които били политически врагове на Яне и които в миналото много пъти се били опитвали да го убият и не успявали. В телеграма до министър-председателя, изпратена скоро след погребението, редица видни серчани се оплакват, че след Балканските войни Струмишки окръг е станал арена на масови убийства, чието автори са или неоткрити, или пък открити и амнистирани. И по този начин, умишлено им е дадена възможност да вършат нови такива. Те настояват за честа на българското правосъдие, за честа на България, правителството да вземе искрени мерки за издирването и предаването на съд на убийците на Яне и на техните инструктори. Поради очевидни причини, властите не били прекалено усърдни в търсенето на истината. Но въпреки това, както предрекал вестник Мир, виновниците нямало да могат да се укрият, тъй като самото население, което боготвореше Сандански, подпомага властите за откриването на убийците. С течение на времето били арестувани 7 души, между които и Стоян Филипов, който бил обвинен като подстрекател на убийството. Процесът се открил на 20 август 1915 година пред военен съд в Горна Джумая. Според едно съобщение във вестник Мир, трима души, обвинени, че са физическите убийци, отрекли да са убивали Яне, а казали, че са били в района на патриотическа мисия, поверена им от Стоян Филипов, който за целта им бил дал пушки и патрони. Филипов от своя страна заявил, че патриотическата мисия му било възложена от Тодор Александров, чийто представител той бил в Неврокопско. Останалите обвиняеми също говорили за разузнавателна дейност в Гърция и заявили, че присъствието им близо до мястото на убийството било случайно. Първият свидетел, един овчар, който преди това бил дал показание, че обвиняемите били взели от него овце, сега заявил, че не ги познава. Той обаче признал, че приятели на Филипов му били дали пари. След първия ден в печата не се появили никакви други съобщения за процеса, докато всички обвиняеми не били оправдани на 22 август 1915, уж поради липса на доказателства. За съжаление, изглежда, че не е запазен нито един от документите, свързани с предварителното следствие или с самия процес. Този факт, заедно с очевидното запушване на устата на печата и с краткостта на процеса, като се имат предвид съобщенията, че е трябвало да бъдат повикани около 30 свидетели, сам по себе си е многозначителен и идва да подкрепи твърденията на съвременниците, че ходът на правосъдието е бил отклонен по нареждане отгоре. Ето какво казва за процеса Димитър Арнаудов. Въпреки големите пречки, които се създадоха на правосъдието от страна на административните власти, съдебният следовател Кръстев изпълни своя дълг като съдия. Откри както интелектуалните, така също и физическите убийци. Обаче военният съд, който заседаваше в Горна Джумая, с помощта на горноджумайския околийски началник, началника на обществената безопасност Стоилов, който бе дошъл от София, оправдава по недоказаност както интелектуалните, така и физическите убийци. Свидетелите, които казаха истината пред Неврокопския съдебен следовател в Горна Джумая, от околийският началник и оня на обществената безопасност, бяха заставени да откажат всичко пред военния съд. Военният съд оправда убийците на Яне, но членовете на този същия съд и публиката, която слушаше,